Често клиентите ни питат за системи на 2 мегапиксела камери Turbo HD. Какво ще препоръчаме за малка система 4 камери? Един от възможните варианти Hikvision 7204HQ като модел, като цена в момента е около 200 лева. Накратко пакетажа какво включва? Стандартното захранване, кабелите за хард диска, мишка за управление. Сега ще ви покажа и как изглежда машинката. Що е хубав? Защото поддържа аналитичните функции, класификация на обекти, хора, автомобили, пресичане на линия, поддържа аудио по коаксиал. Ей това нещо. Малък, компактен. Отзад това са 4 входа за видеото. Имате HDMI, за да си изкарате картината към монитор, VGA, 2 USB-та и LAN порт. Нищо кой знае какво. Позволява монтаж на тези лева, ще може да го монтирате на стена, легнал, прав, както ви е необходимо. Рекордера, освен тия 4 камери, ако много сте го закъсали, т.е. сте напълнили системата, но пък искате да добавите 5 или 6, може да го направите, като си купите IP камера, спокойно може да работи. Едно предупреждение, тогава смарт функциите ще се изключат. И друго, което е важно да се спомене за този модел, поддържа камери до 5 мегапиксела, но 5 мегапиксела wide, т.е. ширината на картината при 5 мегапиксела ще бъде изрязана, т.е. няма да вземете максимума от камерата, която сте си купили на 5 мегапиксела. И ако мислите да го правите и сте в началото, планирате в момента събирането на такава система, искрено ви съветвам, не пестете средства, вземете си рекордер, който е съвместим до 5 мегапиксела. Това е.